и радиатори. Тоест, палиш се и там като камина подобно такова и ти снабдява с вода и с топло цялата къща. И сега ще видиш. Това е първата стая. Първата стая или третата спалня, да го наречем, защото отгоре има още две. Добре. Тук насреща е дневната. Дневна трапезария, там е направен бокс. Тук е. Това пространство, всъщност, под което седите в момента, горе е тераса. И тук е използвано, нали, един вид, направени са като подпори под терасата отдолу, е удължена дневната и е направен този бокс. Да. Тук е двора. Това са мои си дневната тук. И тук горе има още две спални. Горе има още две спални, да. Тя колко квадрата се вложи? И тераса. Ами някъде около... Тя като площ не е спомената в материалния, защото те се купили такава каквато е. Споменато е 3/7 идеални части от дворното място и построената върху него постройка в източната част. Такава е дефиницията, но е така, като гледаме някъде около 80 квадрата застроена площ горе-долу. Някъде около 150-60 квадрата РЗБ. Има. Там отвънка има една хубава тераса, може да видиш. Тя има малко да се пипи и да се видиш. Три седми. 70 от 450 квадрата. Ага, защото 3 седми разбрах аз. И това е последната спалня. Това е третата спалня, да. Тук горе има бетонова плоча. Всичко е на бетонови плочи. Стълба няма, може би някаква времена на първо време трябва да се измисли. Горе е за поддържане на подпокривното пространство. Да. Всичко е, как да кажа, реновирано, съвременено, санирано, пипнато. 300 и още една, ми то остава като 400 на апартамент си едно. Да, все едно имаш 3 спални и дневно. Сега, ако питаш мен, ако човек реши да се задоволи с тези две спални горе и смята, че трета не му е необходима, то може да стане едно цяло, да. Може да стане една много голяма. Ето още от тук. Още от тук, може би някоя колона, при всички случаи тук-там ще остане. Но може да обедини едно цяло пространство, долу да стане едно като гръцки тип такова. Тя кухнята е натаснана? Да. Кухнята е всъщност и тук. Тази стена свършва до тук. Ето до тук. А кухнята е изнесена под терасата фактически. Като излезем отвън ще стане. Другата спалнята свършва до тук, май? Не съвсем. Тук има една лека засечка. Примерно някъде до и тук горе да свършва спалнята. И това е изнесено напред, както тераса. Да. А то двор се е само за тая къща? Да, те така са си го разпределили. Няма как хората, които притежават предната къща, да се бъркат и тук и да се да, въпросът е после, ако е вземе, нали, да няма проблеми с тях нещо. Няма проблеми, защото при всички случаи 70 са си 70. Далеч повече, отколкото 30, колкото притежават те. 30 е тяхното? 30 е тяхното, да, нали? 10 десети е една единица. Да. Сега друг е въпросът дали те е трябвало или може ли човека, който купи тази къща и тези 70, да се търси правата малко по-изкъсо по отношение на това дали е трябвало те да застроят точно до там.
Да, да. Или да му оставят място да му се вкара кола. Но това е нещо, което всеки нали, ще се прецени дали иска да направи. Дали ще се занимава, да. Дали се струва. Добре, къщичката. Добре, супер. Аз съм комшия, да. Къде е от тази страна? От другата страна на улица. Аха. Развалихте ни картите там. Карти. А да събираме тук с комши. Не бе, Ами? там развалихте ни картите, тамата е държави карти. сега ще играеш, а не си продаваме му къщата и се тръгва. Вижте какво ще играеш карти. Аз ще види. Сега ще играеш карта. Сега му хвана като такова му хвана. Като рива, като играем на карта съм. Даван шампир. Да ми се обади, Таня няма да кажа как бръскаш карти. Тук пък тя бъхти там. Да. Дето е тръгнала. Няма да й кажа от солидарност. Надолу на мазе нямаше, нали? Не, тук е, те са строили на ивични основи. Няма Добре. дълбоко копано в земята. Това тук може да се събаря самаха. Това може, според мен, горе още малко и тук трябва да се изчисти. Туриш един басейн и малко цветя и си готов. По сградата. И то реално до тук свършва къщата, не? Да, чуждата къща е сам. И проблема са е тия тук, че няма място да се влезе с кола. Ако питаш мен, че не е съвсем законно са ги построили и тия постройки, точно и тук на ръба едва. Още малко няма да му оставят къде да влезе на човека, но мисля, че един по-оперен човек може да се потърси правата и да си ги отвоюва. Даже, ма на тях просто не им се занимава, защото... Да. Ми добре. Чао! Жив и здрав! Приятни карти! Айде, чао! Само ще му снимаме отпред.